Започваме разговора с Елена Йончева, известен български журналист, най-вече с страхотни попадения в различни горещи точки. Това е на първо място и по същия начин с разследвания, с безпощадност към всеки обект на разследване, подхожда и към своята депутатска мисия, вече като депутат от Българската социалистическа партия. И така, от гражданската квота. От гражданската квота, но и говорител на групата на БСП в парламента, острието на БСП, на социалистическата опозиция, както вече медиите те наричат много често. Кажи сега това острие, с колко много проблеми се сблъска последните години. Кажи колко хора се опитаха да ти отмъстят за разкрития, които си правила през последните години. Припомни просто случаите, защото не е само този последния, за който всички знаем. Да, откакто съм в парламента са няколко случая. Първо, по време на предизборната кампания, преди години и половина, в телевизионно студио говорихме за санирането, за тази програма, от която всички ние имаме обосновани съмнения, че се отклоняват огромни средства, само като се видят цените, които се отпускат. И тогава аз казах, че вероятно се отклоняват огромни средства от санирането. И се отклоняват от ГЕРБ. Тогава Борисов отиде на едно мероприятие, каза, че тук що ни е гледал телевизия и отправи към мене много, много зловещи обвинения. В резултат на което една година след това беше осъден. Така че Борисов е осъден за клевета. За клевета, да. След това дадох информация за строителството на оградата на българо-турската граница. Какво значи? Първо дадох информация пред медиите за това, че тази ограда не е качествена, в резултат на което много бързо се преминава с стълба. Бях обвинена от ГЕРБ, че това не е истина, че това е абсурдно, поради което се наложи не само да събера огромно количество документи, но и да заснема репортаж, един кратък документален филм, в който се вижда, че всичко това, което говоря, се случва по този начин, че действително тази ограда се прескача с стълби, че мигрантите им отнема буквално минути, за да преминат. И който не е пожелал, той не е минал през тази ограда. И единствената причина да няма голямо нашествие е, че Европейския съюз се разбрал с Турция и там има възпиране. Внесъл документите и в прокуратурата, и в ДАНС. Тече разследване. Надявам се, няма да отнеме 5 или 10 години, за да се видят резултатите. За това, че има корупция при строителството на това преградно съоръжение. След което вицепремиера Валери Симеонов внесе сигнал в прокуратурата срещу мен и каза, че мисля, че формулировката беше, че работя срещу интересите на България, че съм издала, точно така, че съм издала държавна тайна. Показах пред колегите, пред медиите, че информацията, която бях поднесла конкретно, това, в което ме обвинява Валери Симеонов, вече е казана от трибуната на Народното събрание. И Няма как да съм издала държавна тайна. Валери Симеонов каза, че пак ще внесе сигнал в прокуратурата. Дали втори е внесъл, не мога да ви кажа. Мисля, че не е. След това водата в Хасково подех тази битка, защото действително тази вода в Хасково е заразена с уран. Тя е забранена за пиене и е забранена за ползване за бита. Но информацията за това, че тази вода е опасна, Министерството на здравеопазването е знаело половин година преди това. Половин година преди да бъде забранена, преди да бъде оповестено на хасковското, на жителите на Хасково, че тя е опасна. Това е документ, който аз получих от Министерството на околната среда и водите. Документ, който може да бъде открит сред многото документи. Той човек трябва да знае къде да търси, даже на тяхната страница на Министерството. Показах този документ, че Министерството на здравеопазването няма как да не е знаело, или ако не е знаело, това е престъпна небрежност. Предварително, половин година преди официално да обяви, че тази вода е заразена с уран. И тогава бивши министър на здравеопазването, господин Москов, каза, че ще ме даде на съд, защото това не е вярно. Не ме е дал на съд и правилно
постъпва, защото този документ е публичен и аз разполагам с него. Вече ги забравих. След това, да, така наречената Кумгейт, за това, че областният председател на ГЕРБ, Делян Добрев и настоящ депутат, както той сам каза в национален ефир, е назначавал в община Хасково. Назначил свой Dream Team. Този Dream Team не става въпрос, че са негови кумове или той кум на тях, а за това, че това са негови бивши съдружници, роднини, които са заели ключови позиции, през които минават обществени европейски средства. Той няма право да назначава. Самият той каза, това е моят Dream Team, аз ги назначих. Каза го в национален ефир. И аз дадох пред обществото му повече информация за това. Той ме съди. Съди ме, че не той е назначил тези хора и че в резултат на това, че съм дала гласност на тази схема, наречена Кумгейт, той е претърпял значителни здравословни щети. Това дело тече в момента още или? Да, той го е завел това дело. Той е завел това дело срещу мен. Така че не знам вече докъде може всичко да се стигне. И сега най-новото, пак е под техен сигнал на Делян Добрев и кой беше другия? Значи по сигнал на Делян Добрев, Тома Биков и Антон Тодоров. По техен сигнал в прокуратурата образува дело, но няма обвинение, образува дело по сигнал на тези трима депутати за пране на пари в особено големи размери. Бих искала да поясня за какво става въпрос. 2012-2013 година бях поканена в TV7, за да направя поредица документални филми. Тъй като аз не разполагам със своя техника телевизионна, нито със своя монтажна, казах, че мога да правя такива филми редовно, но трябва да ми предоставят необходимата техника. И тогава ме посъветваха да сключа договор с фирма, посочена от тях, и започваме производството на тези филми. И предадохме на живо. Вестите на TV7. Точно така. Mm-hmm. И са, тези филми са направени, те са излъчени. Става дума за Сирия, бунтовниците на Алепо. Става въпрос за Украина, събитията, няколко филма, и за Турция. Също, където имахме и много преки излъчвания. Така че цялата моя дейност като журналист, тя е видима. Тя не само не е крита, тя е видима. Публична. Тя е публична и не разбирам как може прокуратурата да каже, ние не знаехме за какво бяха използвани тези средства. Можеха просто да ме попитат. Още повече то се води счетоводство, плащат се данъци, всичко е открито. Да. Аз даже не разбирам какво означава, правейки занимавам се журналистика, да переш пари, трябва да питам адвокатите. Какво имат предвид въобще? И как може да бъдат... започнаха тези слухове, ти самата поиска прокуратурата да разследва, защото ти заяви, че това са клевети, нали? Точно това така, не за първи път сега се разпространява, това е от месеци. Да, това е от месеци. Аз тогава се обърнах и пред колеги в Народното събрание, и когато съм била на гости в телевизионни студия, съм казала, нека прокуратурата разследва, нека разследва. Но това, което в момента се случва, да кажеш на всички медии, ние разследваме за пране на пари, и то в огромни размери, не просто пране на пари, в особено големи размери, мисля, че беше изречението, това си е някакъв публичен разстрел. А мислиш ли, че това запоставяне все пак е свързано с тези разкрития, които ти всъщност правиш междувременно по повод състоянието на магистралите в България? Мислиш ли, че това е така опит да те сплашат, да те възпрат от тези разкрития? Не мога да кажа, но съвпада с... Просто ако погледнем фактите, има едно много странно съвпадение, защото няколко дни преди това, всъщност няколко седмици преди това, аз обявих в национален ефир, че ще внесем в АПИ такова искане, да се направи анализ, да се направи техническа експертиза на българските магистрали от лицензирана европейска лаборатория, която няма бизнес в България. И три седмици трябваше ми малко време, за да направя необходимите срещи с експерти, свързани с строителство на пътища, с инженери. И буквално няколко дни след като внесох в АПИ, заедно с моите колеги от парламентарната група БСП за България, внесохме в АПИ това искане, защото АПИ е собственик на пътя, ние не можем да направим такава техническа експертиза. Като казвам, ние инициираме, но не ние ще я направим, нали така?
Няколко дни след това получих въпросното да, не е обвинение, но информация, че е открито такова дело. Самата прокуратура казва, говорителят на прокуратурата казва, ние не сме сигурни. Те първа ще проучват. И аз не знам как може да бъде обявено такова нещо пред всички медии. След като няма факти. Не е доказано, даже няма факти. В това дело няма факти, които да водят към подобно предположение даже. И за мен това е необяснимо. Необяснимо е. Освен те, наистина някакво отмъщение за разкритията ти. Но все пак, кажи всъщност точно до какви изводи стигна, до какви факти стигна, когато започна да се занимаваш с темата за магистралите. Доколкото разбрах, повода е бил трагедията в Своге. Точно така. Повода е трагедията в Своге, когато аз научих, че оттам са взимани такива вертикални ядки, за да се види реалното качество на пътя. Не по документи, а реалното качество на пътя. И тогава попитах близки хора, които са инженери, строители, дали това не може да се направи с всички пътища, дали по този начин не може да се установи какво е състоянието на магистралите поне по последните 5 години, защото той има износване и поне построени последните 2-3 до 5 години. И отговор, който получих, изключително задачил, каза, че това е абсолютно възможно, става бързо и не е никакъв проблем действително да бъде наета една авторитетна европейска лаборатория, лицензирана, но която не е нямала бизнеса пак в България, за да се изчистят всички съмнения за възможна зависимост. Какво научихме, например, от Своге? В Своге тази трагедия, тя е станала на един участък, който е около 350 метра. Този участък, според ЗУТа, АПИ е задължено. Какво е ЗУТа? Закон за устройство на територията. Mm-hmm. Според законите, нормативите, там на всеки около 250-300 метра, на всеки 2000 квадратни метра, значи около 250-300 метра от една магистрала, зависимо от нейната ширина или път, трябва да се взимат ядки. И те се взимат. Те не може да не се взимат, защото това е изискването на закона. Въпросът е къде се прави анализ на тези ядки и дали тези лаборатории, с които се прави въпросният анализ, нямат някаква форма на зависимост, дали наистина са независими от строителя, който прави пътя. Това е големия въпрос. И това, което виждаме в този участък на Своге, беше казано от министър Нанков, че горният слой на пътя, повърхностния износващия пласт, който трябва да е с 4 см дебелина, там има недопустимо количество варовик. Информацията, която получих от инженери, пътни инженери, е следната, че това е масова практика. В износващия слой, и не говорим само за износващия слой в момента, не говорим даже за другите слоеве, за да бъде качествен, се спазва определена рецептура, определено количество фракции, твърди частици. Едните частици трябва да бъдат до 5 мм, определено количество. След това определено количество частици, които са между 5 и 15 мм. След това, естествено, се слага битум и се слага определено количество каменно брашно, което да, това е варови, каменно брашно, което слепва всички тези съставки. Но тъй като твърдите частици са достатъчно скъпи, те заместват част от твърдите частици с варовик. Ние не говорим за варовика, за каменното брашно, а допълнително слагат варовик, което поевтинява много. Поевтинява, но сваля качеството драстично. Да. В резултат на което пътя става хлъзгав, първо. Второ, той много бързо се износва. Тези 4 см износващ пласт, той много бързо се износва. И целият път е компрометиран. И нямаме никакви доказателства, че това, което е в Своге, на този участък, не е по целия участък, по всички тези 82 км, в тази отсечка. И нямаме никакви доказателства, че това не е начина, по който се правят голяма част от пътищата в България. Искам да кажа, че това не е атака срещу строителите. Нито срещу строителните фирми. Напротив, ние имаме прекрасни строители. И това е в защита на строителните фирми и ще се опитам да обясня защо.
Имаме доклад на Държавния департамент на Съединените щати, в който казвам, че най-голямата корупция в България по високите етажи на властта е свързана с корупция от големите инфраструктурни проекти. Това е доклад, който може всеки да намери, публичен доклад на страницата на Държавния департамент. Това е доклад за миналата година. Кои са най-големите инфраструктурни проекти в България? Това са пътища. И ако действително строителните фирми нямат какво да се притесняват, би трябвало самите те да застанат за тази идея, за да отпаднат всякакви съмнения и притеснения в обществото, защото всички ние се движим по тези пътища, че те не са построени както трябва. Но ако действително има такова отклоняване, корупция от тези инфраструктурни проекти, става дума за отклоняване към тези, които са на власт. Не е тайна, че обществените поръчки се печелят по един определен начин и че има връщане до 40% към, от стойността на обществената поръчка към тези, които имат власт. И ако нямат какво да се притесняват, би трябвало да ни разрешат една такава проверка. Пак казвам, тя няма да бъде направена от нас, тя ще бъде направена от съответните експерти под наблюдение на АПИ, на КАТ. Даже аз бих поканила медиите, които да съпътстват целият процес от взимане на проба и обществените организации, от взимане на тези проби до самата лаборатория. Не виждам нищо, което да е толкова страшно. Защо се изплашиха, защо поискаха строителната камера нашата оставка, защо заплашиха, че ще обкръжат парламента, ако това го направим. Това наистина е невероятна реакция. Но ето, че БСП, всички депутати всъщност на БСП искат същото, застават всъщност за... Да, внесохме още един на същото искане, да. Но подписано този път от всички депутати от парламентарната група. Но до този момент АПИ не е реагирала по никакъв начин. АПИ не е реагирала, те направиха една заявка преди няколко дни, казаха, че те първо обмислят, че това са сложни неща. А тези сложни неща касаят живота на всички български граждани, защото всички пътуваме по тези пътища. Действително, ако те не са сигурни, какво се случва? Крайна точно така, една такава проверка би дала насока какво се случва, какви са опасностите, съответно да се вземат мерки. След това има още един момент, който е много важен. Ако не получим информация какво се случва с тези пътища и дали действително се връщат към управляващите един голям процент за сметка на качеството на пътя, нямаме никаква гаранция, че това няма да продължи. Никаква гаранция. И затова е важно този процес да се спре. Тук не става дума политическа акция срещу опонента. Това трябва да спре, защото то ще продължи. Нямаме никаква гаранция, че то няма да продължи. Защото става дума за милиарден бизнес. Да, разбира се, и това е порочна практика, която удря по цялото общество, абсолютно. Добре, в цялата тази ситуация, в която се разиграва в момента политически и обществено в страната, това е елемент от пъзъла, разбира се, но всъщност какво е твоето виждане? Къде вървиме? Ще има ли политическа криза? Ще има ли оставки? Само да допълня за пътища, защото да, извинявам се, че забравих за това. Да. Да. Дали е правилно такъв анализ по-рано на пътищата? 2011 година Динчо Михалевски, тук може да се види не само снимки, взима проба от лот 2 на магистрала Тракия, лот 2, Стара Загора, Нова Загора, и дава проби в университетска лаборатория, Университет по архитектура, строителство, геодезия, строителната изпитателна лаборатория. Дава анализ на материала, който се залага в гръбнака на магистрала Тракия, в тази отсечка, за която говоря. Анализа в тази лаборатория показва, че вместо да се сложат инертни материали в гръбнака на магистралата, инертни материали, значи твърди частици по определена рецептура, разбира се, която трябва да бъде одобрена от АПИ, се слага попелина основно. Това е пепел. Тази лаборатория прави анализ и казва, че е абсолютно недопустимо слагането на такъв материал, гръбнака на една магистрала, защото този материал, в зависимост от метеорологичните условия, той се свива или разширява.
И сега, ако тръгнете по тази, в тази отсечка, ще видите, че тя е нагъната. Нещо друго, което е много интересно. Тази информация стига до Европейската комисия. И те не заплащат за тази отсечка. И тя се води експериментално. Това е 2011 година. 2011 година, да. Това е тук анализ на лабораторията. Тоест имаме прецедент, който ни кара да бъдем внимателни и подозрителни за всичко това, което се случва. Подозрителни и меко казано, да. Дипломатично казано. Да. Нали трябва да внимаваме, че сега стана много модерно съденето. Да. Ами, в такъв случай наистина трябва да се рови и да се проверява какво точно се случва. Дано успеете, не знам какъв е пътя, по какъв начин ще може да издействате тази независима лаборатория, с която да се... Ами то, аз смятам, че зависи от всички нас в крайна сметка. Зависи от всички нас. Нека аз ще инициирам, може би си мисля да инициирам някаква подписка. Всеки от нас, всеки, който смята, че заслужаваме ние да знаем как постъпват с нашите... Защото тези средства, които се влагат в магистралите, това са средства отпуснени за всички нас. Какво е качеството на пътищата? И това не е атака, пак казвам, срещу строителния бранш и срещу работници. Това е в тяхна защита. Защото те са поставени в тези условия. Те са поставени в условия, в което има обосновани съмнения, че един голям процент, говорим до 40%, се връща обратно към тези, които са на власт. И 40% от стойността. От стойността. Ами, в такъв случай подписка, така ли? Гражданска подписка? Мисля за това, точно така. Mm-hmm. Гражданска подписка. За да се намери начин, да се намери независима лаборатория, която да извърши тези изследвания. Лицензирана европейска... Какво значи независима? Лицензирана европейска лаборатория, авторитетна, голяма, която да няма бизнес в България, за да отпаднат всякакви съмнения, че има каквато и да е зависимост, и тя да направи техническа експертиза на състоянието поне на магистралите, на Тракия, Хемус, Струма и Марици. Говорим за тези отсечки, които са строени до 5 години, защото след това ми обясниха специалистите, че има износване. Да. Има натовареност на пъти, има износване. И да видим за какво става въпрос. Да помогнем, така да се каже, на строителните фирми, на строителния бранш и най-вече да помогнем самите нас. Преди всичко на самите нас, защото, както стана дума, сигурността ни зависи очевидно и от това. Добре, да минам към темата за протестите и въобще какво се случва в държавата. Много гняв се натрупа, много гняв се излива по улиците. Очевидно не без основание, защото действително имаше грозни реплики, подхвърлени от най-високи позиции към хората. Какво, на къде вървиме? Има ли, очертава ли се, нали, някой казва, властта се търкаля на улицата? Ще пада ли това правителство? БСП готова ли е да я взима тая власт от улицата? Още на къде вървим? Аз не виждам нищо страшно, когато едно правителство покаже, че не се справя. Защото можем да говорим часове какво се случва в държавата и как сме на дъното на всяка една класация, всяка една. Няма нищо страшно да дойде следващото правителство. Няма нищо страшно. Погледнете в Италия, там се сменят в годината, се сменят... Има случаи, в годината се сменят няколко пъти правителства. И това е една от водещите икономики в света. Няма страшно в това. Ще ги сменяме, докато не намерим почтените хора. Какво значи няма алтернатива? Няма алтернатива на това, че България е най-бедната, че в България сме първи по смъртност, че България вече, която се гордееше своето образование, вече има 65% функционално неграмотни. На това ли няма алтернатива? Няма алтернатива на това, че ножицата между бедни и богати се разтваря. На това ли няма алтернатива? Но кое няма алтернатива? 80% от нашата селско-стопанска продукция ние внасяме. Защо внасяме? Защо хората напускат България? Ами защото няма перспектива за тях. Защо трябва 10-15 семейства да получават 80% от субсидиите? Защо? Защо не ги дадеме на фермери, малки, средни фермери, на млади фермери? Аз не казвам, че тези 10-15 семейства не работят и не се трудят. Вероятно, те преминават също през много трудности, но ако искаме да създадем средна класа, ако искаме хората да не напускат България, ние трябва да създаваме селско стопанство, същото и в индустрията.
За 10 години преките чуждестранни инвестиции в България са паднали повече от 10 пъти. 2006-2007 са били 10 милиарда евро. Сега са под 1 милиард. А тази година в сравнение с миналата са почти 3 пъти по-малки за дадения период на миналата година. И това въпреки плоския данък. Това е въпреки плоския данък, да. И някои казват, сега международната постановка е по-различна, отколкото 2006 година. Погледнете доклада на Световната банка. Там се казва защо. Трите причини, защо чуждите инвеститори избягват България. Три са причините. Кои са? Огромна корупция. Има се предвид, че обществените поръчки ясно как се печелят. Липса на добра съдебна система и липса на предвидимост. Липса на предвидимост, цената на тока, това също липса на предвидимост. Какво се случва сега? Една трета от енергоразпространението отива в чия ръце, ние не знаем. Някой вярва ли, че госпожа Гинка Върбакова има тези средства и този капацитет, за да контролира една трета от енергоразпространението на България? Това е част от националната сигурност. От това енергоразпространение зависи нашия бит, зависи икономиката. Всеки, който контролира, ни трябва да знаем кой го контролира. Защото ако има някаква спекулация, този човек или тази група от хора, те могат да контролират политиката, бъдещето на нашата държава. Така че това е въпрос от национална сигурност. Това не е намеса в бизнеса на една фирма. И не случайно, и ние инициирахме и Гинка Върбакова, цели си екип, дойде в Народното събрание, от което естествено нищо не произлезе, но поне дадохме малко публичност. Добре, как всичко това ще се промени с промяна на властта, с промяна на правителството? На къде трябва да вървиме? Трябва да дойде, това ще пробваме. Аз смятам, че ако БСП дойде на власт или който дойде на власт, няма да има избор да не се справи. Защото си отива. Добре, БСП готова ли за поемане на властта? Ами това е битка. Какво значи да си готов? Това е битка. БСП в момента има някакви вътрешни разделения. Ама това е трудна битка. Mm-hmm. Това е трудна битка. Разбира, 10 години управлява една групировка, която беше наречена от техен доскорошен депутат Шайка. Шайка е организирана престъпна група. Те разполагат с всички инструменти на властта. И това е битка. Как да кажеш дали някой ще се справи или не? Казвам, който дойде на власт, няма да има избор. Ако не се справа, следващите, докато в управлението не дойдат хора, които да могат да се справят. Защото от нас зависи това, от нас, от всички нас. Поне в това вярвам. Добре, а все пак да кажем две думи за БСП. В момента има някакви вътрешни спорове, включително и за така, идейния курс. Дали Орбан, дали Корбин. Ти как виждаш тези неща? Корбин. Чудесно. Орбан, между другото, направи много интересно изказване, когато Никола Груевски разбрахме, че иска политическо убежище. Мисля, че това е информацията коректна. И Орбан каза, че вероятно ще даде политическо убежище, но повече няма да дава. И затова си помислих веднага дали няма предвид господин Борисов. Това ли е пътя за него според тебе? Да търси някъде убежище в някоя приятелска държава, така ли? Не мисля, че някой ще му даде убежище. Лично се съмнявам. Но това ли е неговата перспектива? Да бяга от България? Не знам. Това е негов личен избор, вероятно, но смятам, че всички ние трябва да научим истината. Какво се е случило последните 10 години? Той изглежда няма намерение този път да подава оставка, поне по едно интервю, което даде по една от големите телевизии тази сутрин, буквално. Не ви изказа такива намерения. Тоест, ако не иска да подава оставка, какво революция, как ще го сваляме? Каква е твоята прогноза? Ами, първо трябва да се говори. Защото колкото повече говорим, даваме на хората кураж. Даваме на хората кураж, че не е страшно, че от нас зависи. И затова понякога ми се струва, че като че ли безсмислено това говорене, защото нищо не е ставало. Обаче не е така. Трябва да се говори, трябва да се изнасят факти. И хората сами ще се убедят, че в тях е силата, в крайна сметка. Говоренето е свързано и с медийната свобода, нали? Това е също една много болна тема, която постоянно възниква. Включително и пак премиера Борисов говори вчера в едно друго телевизионно предаване и днес
Според него всичко е наред. Прекрасно е и дори има намерение да кани тук еврокомисари, да им обяснява колко прекрасна е медийната среда в България. Аз понякога се чуда наистина в една и съща държава ли живеем, защото ние, които работим в медиите, виждаме, че съвсем не е така. Ти как виждаш нещата? Аз смятам, че господин Борисов няма никаква идея какво означава медийна свобода. Медийна свобода е не е просто да излежпате на екрана и да кажеш, че да повториш думите на Тодоров, че ГЕРБ е шайк. Това не е медийна свобода. За него медийната свобода може би отговаря на стандартите, ако се сравняваме може би с някои страни от Близки изток. Това, разбира се, е голямо постижение. Примерът, който посочих. Да, примерът, който посочих. Но медийна свобода в една европейска държава означава да дадеш възможност на медиите действително да бъдат четвърта власт. Защото медиите не е сцена, където излиза някой от БСП или някой от ГЕРБ или някой от друга политическа сила, нещо си говори. Медийната свобода означава медиите да бъдат четвърта власт, т.е. те да правят разследвания, те да бъдат истински коректив. А това става все по-трудно и невъзможно. Един пример. Къщата в Барселона. Къде е изчезна тази тема? Първо, тя не е била въобще поставена от големите медии национални. Те се страхуват от тази тема. Защо? След като има документи, има факти. Направете разследване. Къде е това разследване? Обществото се интересува, нали така? Интересува ли се? Аз съм се взела с такова разследване. Аз съм се взела. Обществото се интересува, нали така? Къде изчезна информацията по тази тема? Изчезнаха цели страници в сайт. Цели сайтове бяха закрити. Изчезнаха. Къде е информацията по тази тема? Само на това господин Борисов да отговори. Мисля, че не е необходимо на нищо друго. Да отговори. Къде изчезна темата за Барселона? Къде изчезна? Къде са разследванията? Защо са затворени и сайтовете? Само на това да го отговори. А ти до къде си стигнала в този като разследване? Разбера, ще ви кажа, да. Сега още един въпрос. Пак и искам само да кажа, че това не е мое разследване. Аз се включих в него, но това не е мое разследване. И колеги, които правят това разследване, са били заплашени. Били са заплашени и им е казано, че имат семейство. Да, показателно за медийната свобода. И между другото, липсата на имунитет пречи на едно такова разследване. Включително. Липсата пречи. На депутатски имунитет. На депутатски имунитет пречи. Да. И не само за това, пречи и за разследване за пътища. И ще се опитам да обясна как. Защото вече телефоните са подслушвани. Знае се кои са моите източници. Много хора се страхуват вече да говорят с мен и да ми дават информация. Ако нямах имунитет, цялата информация, която събрах за строителство на оградата на българо-турската граница, нямаше да стане възможно. Така че имунитет има значение. И ти в случая реално си отново под преса, като журналист вече, не като депутат. Ограничени, с по-малки инструменти разполагаме, с по-малки инструменти. Защото това, че си депутат, не означава, че не можеш да правиш разследване и да си журналист. В парламента има депутати и юристи, които продължават своята практика. Да. Не, но това е показателно също за нивото на разследващата журналистика в България. Очевидно, такива заплахи могат да бъдат употребени спрямо други колеги, които се занимават с разследване. И те се употребяват. И те се употребяват. Сега, доколкото се говори, че ти си предложението на БСП за да оглавиш листата на евродепутатите. С тебе не е говорено. Не е говорено, да. А би ли приела едно такова предложение? Аз влизах в политиката, това, което се нарича политика, с единствената мотивация. Това управление си замина. Аз нямам друга мотивация. Всъщност аз затова влязох в екипа на Румен Радев, когато ме покани. Затова се включих в в кампанията, парламентарните избори след покана на Корнелия Нинова. Аз нямам друга мотивация. И всичко, което ми помогне, което ни помогне да покажем какво се случва в България, и не само да го покажем, защото това не е достатъчно. Ние вече всички знаем какво се случва. Но трябва да бъдат изнесени факти, трябва да бъдат изнесени доказателства, за да може това, което се случва в България, ние не го заслужаваме. Ние не заслужаваме да живеем в такава държава. Защото аз виждам мои приятели, които никога не са мислили да мигрират. Които сега сериозно са се замислили
да се спасяват е вече думата, да се спасяват. Тъжно е наистина. Може би това е и този гняв, който е извел сега хората на улицата. Някои от тях просто нямат други аргументи, освен да се свършва това, защото просто явно не е търпимо положението. Няма нищо страшно, пак казвам, да едно смяване на правителство. Няма нищо страшно. Ще ги сменяме, докато намерим правилните хора. И не видим, че има не само шанс, защото какво е политиката? Политиката е хората живеят по-добре. Не е ли това е? Да имаш по-добра заплата, да имаш по-добра работа, да живееш в държава, където има добри медии, свободни медии, известно, свободата относително, но журналистиката винаги е битка. Независимо про кое правителство, но в момента то няма и битка. И тази констатация не само на Репортери без граници, на последния доклад от Брюксел, виждаме, че тя медийната среда се влошава. 2006 година бяхме на 34-то място по медийна свобода, наравно с Франция. Сега сме на 111-то, някъде между Бурунди и Конго. И последният доклад показва същото, че напротив, още по-зле става спрямо миналата година. БСП има ли визията за България, ли е програмата на БСП, с която тя евентуално ще влезе като алтернатива, ако стигнем до избори? Мисля, че по-скоро това е допитване и обсъждане, визия за България. Не смятам, че това е документ, с който БСП смята да се явява на избори. Това е по-скоро една рамка, в която се провежда обсъждане. Ще ви дам пример с здравеопазването, например. На практика здравеопазването вече е фалирало. Имаме огромни дългове към болниците, имаме дългове 600 милиона към болниците, 200 милиона навън. По конституция на нас ни се полага, ние сме социална държава. В момента, като влезеш в болница, ти доплащаш, плащаш под маса, плащаш над маса. Лекарствата за много хора, особено тези с ниските пенсии, на практика са недостъпни. Те трябва да избират между лекарство и кашкавал. И това са реални неща. А в същото време се дават огромни средства за здравеопазване. Общо 4 милиарда държавата и още 4 милиарда ние доплащаме. Тоест, ние доплащаме, ами точно това е, няма контрол. Това, което се случва с всички останали сфери, това се случва и в здравеопазването. Тоест, ние доплащаме 50% от нашето здравеопазване. В Европа доплащането, Европа, което е социална, се доплаща под 20%. Тоест, средното даже е 10%. Ние доплащаме 50%. Окей, това е възможно. Има такива държави в Латинска Америка, в Африка. Те доплащат 50%, 80%, 100%. Ако решим да вървим нататък, да ни го кажат. Всъщност, те ни го казват. Така че в бюджета са предвидени повече средства за здравеопазване, но няма промяна на тази система. И без има конкретни предложения в тази област. Нека бъдат чути от хората, те решат дали това е начинът, по който тази здравна система трябва да функционира. Дали трябва частните болници да, например, да получават от здравната каса средства. Дали това е редно или не. Или ако това се спре, дали българина ще трябва да доплаща за своето здравеопазване под над масата и така нататък. И това е един обществен дебат, който трябва всичко да говорим. Не трябва да го оставяме на партиите да го правят. Трябва всички да го водим този обществен дебат. А партиите са тези, които трябва да ни следват. И ние да преценим, те отговарят ли на това, което ние искаме да се случи, затова дам в една сфера в здравеопазването или не. Ние имаш предвид гражданите на България. Гражданите, да, точно. Но така. Но това гражданско, така бледнувано толкова един гражданско общество, май въобще не се случва, защото просто хората излизат и казват писна ми, значи в момента, в който им е писнала. Когато трябва да се решават ето такива въпроси, сякаш никой не се ангажира с това. Очаква някой друг да вземе решенията. Как се случва това? Защо? Народопсихология ли е? Какво? Ами ние очакваме да дойде силният човек, който да оправи нещата, който да тропне по масата. Няма такова нещо в света. Всичко е извоювани права, всичко е битка. Не може някой да готови всичко да ти даде. И в това голяма степен имаме вина и ние журналистите, освен политиците и журналистите, защото журналистиката е тази, която трябва да даде мястото за реален сблъсък на идеи, на концепции.
А това не го виждаме, това не се случва. Така че нещата са навързани. Гражданско общество, журналистика, политика. Абсолютно. Нищо не е само по себе си. Ами, много ти благодаря за този разговор. Желая ти успех в тези битки, които очевидно не трябва сама да ги водиш. Да са наши, наши битки. А действително цялото общество трябва да се да осъзнае къде му е интереса, за да може действително да има резултат. Иначе, ако има само остриета като тебе, нали, тези остриета веднага ще трябва бъдат атакувани. Трябва да сме мнозинство. След това, много често, когато разкриваме някаква схема корупционна, в колегите казват, ами това е поредния скандал. Например, с Хаско. Ами това не е поредния скандал. А защото когато гори къщата на твоя съсед, това скандал ли е? Ами не. Това е нещастие, това е престъпление. Може и ти, и твоя дом да се запали. Така че това не са скандали. И проблема да бъдат квалифицирани като скандали е много голям. Защото 3 дни се говори, след това всички забравяме. И всичко си продължава по-старому. Това е големия проблем. Така че да, ние като журналисти имаме голяма вина. Да, така е, но тази порочна схема на журналистиката, която търси бомбата, новината на деня, нали, това не е от вчера. За съжаление, цялото развитие на демократичната журналистика мина през тази призма, което е много вредно, защото знаеме, нали, минали сме всички през толкова много медии и през развитието на тази концепция. Факт е, че просто сме вече в друг етап и е живото застрашаващо да продължаваме по този начин, защото проблемите продължават и действително, както ти казваш, отговорността на цялото общество и на журналистите расте. Да, ето казват, всички казваме, системата убива. Ми давам пример с пътищата. Нека се включим тази система да не убива повече. Има начин. Има начин, просто трябва всички да се включим и не е толкова сложно. Стартирай подписката, остава да действително да се включат по-голям кръг хора, които осъзнават за каква сериозна опасност за цялото общество става дума. Успех и дано да продължаваме Благодаря. Бойно напред. Благодаря.